възводно продължава със следващата атракция. Това е прословутата улица Бейкър Стрит сега. Там, където живял Шерлок Холмс. Там, където е създадена легендата. Бейкър Стрит 221. Прословутия дом на Шерлок Холмс. Музей. Музей на прословутия детектив. Не може да ви дадеш нистин фон, дори не се снимаш от тази врата. Къде ще излезе доктор Уотсън?